Христос рождається, славіте, Христос небестрящите. И тази година нашият Господ и Спасител Исус Христос ни доведе и ни удостои да влезем в радостта на празника на Неговото раждане. В тези дни ще чуем много пъти за Витлеем, за пещерата, яслите, където се е родил, където е бил положен Богомладенецът. Ще чуем за Божията майка и за праведният Йосиф, който я съпътства. Ще чуем умилителния разказ за пастирите, които първи научават от ангелите вестта за раждането на Христос. За ангелското славословие, слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Всички тези неща, предадени ни чрез Светото Евангелие, нека да направим наше достояние, да ги вложим в нашето сърце, така че тези евангелски слова да доведат до смекчаване и умиление в нашите души и сърца и да се опитаме чрез стремежа си към добри дела в изпълнение на Христовите заповеди да засвидетелстваме нашата любов към Него и в тези особено дни да се постараем сърцата ни да станат Витлеемската ясла, в която да легне Богомладенецът Христос и да намери своето уютно място, като в свой земен дом. Защото няма нищо по-добро и по-ценно от това да придобием Христос. Имаме ли Христос и Неговата благодат в себе си, не може нищо да ни поколебае и да ни попречи в този свят и в земния ни живот и път. А Христос е този, който ни обича повече дори от нас самите и този, който единствен може да ни преведе през бурното море на света, в който живеем и да ни доведе при себе си като в тихо пристанище и да ни въведе като Спасител в вечния живот, в Неговото небесно царство. И именно за това се ражда Христос, за това идва в света и живее с нас, за това ни казва, че не желае гибелта на никого, но иска всички да се спасят и да достигнат до познание на истината и да се спасят. Нека откликнем и ние на Христовите слова и както Той с готовност идва към нас, за да бъде наш лекар, Спасител, душепастир, нека и ние така да постигнем нашето благоразположение към Него и нашата любов към Него, за да можем да го придобием и да го задържим в нашия живот, в света, в мястото, в което живеем. Това пожелавам на всички православни християни да почувстват и да преживяват в дните на Рождество Христово, да изпълвайки се и насищайки се в тези дни с тази Божия благодат, да я имаме през всичките дни на живота си.
Честито Рождество Христово, благодатта на раждащия се Богомладенец, нашия Господ Исус Христос и Неговият мир да бъдат с всички вас. Бодрено нине, совершающим песен, яко благодетелю, приди подавая удобну стезю, понеже возтекающе, обрящем славу.